Концерт с популярни български музиканти и симфонията Враца ще се състои на 18 септември в градската концертна зала във Враца. Музикалните произведения, които публиката ще може да чуе, са дело на съвременни композитори. Солистите са трима млади изпълнители. Надежда Цанова, пиано. Човек с богата международна кариера, въпреки че е доста млада. Лауреат на конкурси и още много сериозна класа музикант. От рядката порода хора, които са се образовали в чужбина, концертират в чужбина, но са избрали да живеят в България и много често да свирят българска музика. Вторият солист е Петър Македонски, който ще свири на тромпет. Той е потомствен музикант на една от най-успешните фамилии в свиренето на тромпет в България. А Христо Захариев ще свири на фагот. Също толкова атрактивни са и авторите. Единият автор е Венцислав Мицов, който познаваме в съвсем друго амплуа, включително и врачанската публика вече доста често го познава. Тук е представен със свой концерт за пиано. Един автор от по-старото поколение, Стоян Бабаков, с концерта за тромпет, който ще изпълни Петър Македонски. Друг автор, който ще бъде част от програмата на концерта, също е добре познат на публиката в града – Николай Димитров. Той ще бъде представен със свой концерт за фагот. Румен Бояджиев син ще участва с част от неговата нова камерна симфония и Христо Павлов като съавтор с Венци Мицов в увертюра. Последния, но не на последно място, е Константин Илиевски, който вече доста добре мисля, че го познава врачанската публика като диригент. Всъщност и той потомствено е композитор, част от обучението му това, част от кариерата му в момента е на професор в Братислава по композиция и симфонична оркестрация. Музиката, която ще звучи на концерта, е част от новия жанър кросовър, а именно преминаване на границите и стиловете в музиката, което я прави изключително атрактивна. Концертът е с начален час от 19 часа.